Айде, искайте! Откривайте се в жеца, постопте човека, стопте да има на това подарен. Бъдете пасивни и иска. Ако сте пасивни и не съдвижите, значи бъдете сигурни, че ще трябва. Ще бъдем аз бъдем и едно със сега бъдем. Предлаза да се мачи, бъдем да бъдем стопте. Няма. Браво, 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 браво
Ти беше? Тебе?
Няма момент от днес работа, също трябва да загрива. Да, трябва да играеш 5 часа. Добре, при вас. Е, бахте дърбите. Thank you.